Изпей за патито. Изпей. Мама ми купи днес. Айде. Кажи мама Диди. Кажи мама Диди. Кажи гадно. Кажи да бе. Ела тук. Кажи да бе. Кажи да бе. Сега ще изпея. Аз. Мама ми купи днес нов компютър с картинки. Гледам го с интерес и си цъкам в интернет. Тук мишката си цъка. Кума лиса, как е дебнетара леш на кълба. Ще избави мишката. Уихуху! Как вика кончето? А това е мама с ху. Как вика кончето? Браво. А магарето? А патито? Мечката? Как вика мечката? Как вика мечката? Кучето? А котенцето? Как вика змията? Пчеличката? Ами кажи мама Жабката. Диди. Как вика жабката? Квак, квак.